Здравейте фенове на SKQuan TV, аз съм The Dead и това е мултиплеер геймплей на Mass Effect 3. Може и сами да се досетите с кой ще снимаме епизода. Мисля, че не е нужно да го казвам. Ами, не. Точно така. Това беше епичен израз. А относно въпросите имам Mantis 7 и това, и Matok 4. И така, let's start this. Mantis 8. Mantis 8 и Matok 4. Ти казвам Mantis 7. Аз мога много работи да казвам, ама нещо не съм в кондиция. Както винаги. Така, драги фенове на SKQuan TV, когато снимате в епизод 12.30 през нощта. То за здраве. Нали след знаеш? Като направих заявката за Mass Effect 2, осъзнах, че двете игри и менюто им е едно и също, и оръжията си им почти едни и същи, просто енджина, между другото, също е един и същи на трите части. Предполагам, че само графиката е по-така. Графиката, да, може би. Само 31 патрона. Я да тествам нещо. Не става, бе. Защо не става, бе? However. Опа, чакай, че се разсевах тук в менюто, си чувърках и налази един. Нали знаеш, че това ще боли? А защо не мога да използвам новата, бе? Тук с един се разбрахме да умре. Да, тук ги разчистих за ново време всичките. Тук един се опитвам да го паста с колп, да? Я, омага, бе. Еба, ти асиста, братче. То нещо нямаше намерение да мре, така ми се струва. Нали? Живееше му с още. Давай, ама нещо не му се получи живеенето. Аз съм Пети Лео и мачкам тука. Рулирам. Оф. В двойката все още не съм отключил снайпери. Направо си садвам. Двойката е, нали има мултиплеер също? Не. Е, как така бе? Има над 10 DLC-та, ама мултиплеера не съм видял. Между другото, да имаш предложение как се справяме с нинджите? Какво викаш? Предложение да имаш как се справяме с нинджите? Ами да, нали имаш такова замразяващо там, или беше на другия чарите? То е на другия, тук имам буст и такова и меле. Ама аз така ги стънвам, така че. И като говорихме за буст, тя вземи този буст, бе. Миналия епизод, нали знаеш казах фантомът? Всъщност не. С меле? Тук един го целих да не ти казвам къде. Меле чиста работа. Нали. Дай че как? Ти викаш, че ще го вземеш друг път и там англазир и нещо мъкна. Добре, много ги обичам тия лейлове, така че. Аз съм на там вече. Ети хуси на там, аз ще умря. Я пътове. Тук един си помисли, че мога да се спавне до мене безнаказано. Много ме кефи и много ме садва това, че с снайпера с един куршум мога да ги сваням. Където и да ги оцела. Ей, сега ще си направя гавра да го оцеля в дясната пета. Е, това му беше лявата пета, ама пак умря.
А ако ми бяха на повече, т.е. на по-малко от... Така ли, по-малко от един хит, малко трудно, ако ми бяха на повече от един хит... Нали знаеш колко си... бонус ще вземем, как вече съм на третото такова? Ти хубаво си вече на третото, ама... Тук налазват. Ти печелиш по 500 точки на всяко такова, аз печеля по... И аз не знам колко печеля на всеки такъв. Ти защо ставаш, бе? Да, за по-малко от 3 минути и половина май. Между другото, моят рекорд е... Не знам колко му е рекорд, ама... Ох, много обичам така с нова да ги довършвам. Кой откъде, бе? И аз вземи, бе. Ох. Къде изчезна той? Как се шипна от таван? Не е този смешник. Вземи новата, бе. А фак? Ти асалта вече са ми... В смисъл, те от доста време са ми на един хит с мелето вече. Need help? Ми не. Добре де, има. А, оправих се, оправих се, спокойно. Най-е, стрел еба. Ей ми как. Ако караме така, няма да се време, ама... Ще видим. Нали... Лошото е като дойде 8-9 лейв. 8 е лесен, 7 като дойде е проблем. Е. Щото 8, 9 и 10 има ботове. Е, ма има и робот. Е, нали това казах. Бот, робот, то се та. Се, некво такова, никакво. Те искат да не взимам бонус за 20 хедшота май. Ти на къде, бе? Добре, щом ще бягаш, може и така да стане. Опа. Какво гадно копале? О, цели 5 хедшота, бро. Ага. Така. Сега 5 лайф, нали? Да. Ако оцелеме и тука може да вземе бонус за 5 лайфа. Ма ти като те знам как ще вземеш да паднеш точно на края, на последния човек. Да. Оуе, 25 кило. Бе, аз 25 кило май отдавна ги взех, не съм сигурен. Обаче няма да взема 20 хиляди чот. Мислиш ли? Тук един малко го мислях във въздуха. Да, само дето взех 25 снайфера е факила. Иначе не, 25 кила нямам. Как ще оцела желязото, бе? Ау, то как избяга. Ето го е, 5 лейва. Е, че как бе, животно съм тука. Сайд 26 лейва. Кво ли ще правим на него? Ами, кво да правим? Що е интересно? Аха. Е, тук някакви гвардиани има. Thank you.
тук за малко да ме свали някакъв. Пазиш? Спокойно. Опазих се. Опа. Минавай на маток, ако не можеш. Спокойно. Я, то посмя да оцелее. Виж са, вие мога да... Идвате при мен, аз мога да бягам. Десет хеда, най-сетне. Ти преди колко време го взе бонуса за 10 хеда, бе? Аз също не съм го взел. Омага. Къде е четвъртия бълти, бе? Отивам от натам. Ай, отивай, аз ще ти пазя гърба. Опа, тук е един за малко да сетне картечница и умря. Ото как се измъкна. Ела, бе. Погреба го направо. Оп, оп, тук има търт. Обичам си снайпера. О, това пак не беше 50 кила. Найс. Иначе аз принципно бонуса за такова. За 20 и там не знам колко не съм го взел. За 25 ти го взел с снайпер. Взех такова 25 снайпер килс, ама още доста преди това бях взел това 25 килс. Найс. Айде седми лайф. Идва първия робот. Да, и ние нямаме RPG. За кога ли? Ама аз с това, с... Не трябва ли да го чувам? Ами ако може да го убиеш без да го чуваш. Тук някакъв немезис умря. Това ще е епично. Чуда се дали епизода да го правя максимум HD. Не знам честно сега. То половината качество се губи при конвертирането в YouTube, така че. So pointless. Хелп, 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 хелп. Не, трябваше да се ревайвна, че тук тия ма настъпва. Сентуриони си, бе. И аз се покажи. Е, защо ме послушаме? Не трябваше да се показваш. И бегаш. Кой ще кажеш? Ко да не би да го уби? Малко. А той остана тука, бе. А трябваш ли да падаш? Е въпроса. Еми, какво направи човек? Тя го стел на последното квадратче. Ха. Затова има една дума. Рън. Сега тук ще идват нинджи-минджи. Да, иди ми. Ето нинджата идва. Може така да се каже. Идвам. А,
Чакай, че ония дребния е там. И не умря от един шот. А, дева, бе. Добре, това е предизвикателство. Да. Аз нямам повече медикет. Аз имам един. Обаче сега търся нинджата, къде е. Некъде там. Аз го хитнах в главата. Ехе. Мишок, къде си, бе? Покажи ли се още веднъж и долу? Е, може, без да се показва. Щом не иска. Оу. Ама има още един някъде. Чувствам се, бати, с едно CS играя. Няма да ставаш, не съм ти казал да ставаш. Слабаци. И това беше от нас за този епизод. Ще се видим, когато играта ни приключи. И така, фенове на Escape Clan, това стана на 10-ти лейв. Двата фантома и робота нямаше да ни убият. Обаче не изтече времето, за което можем да минем лейва, така че това е. Надявам се все пак да ви е било интересно. Ето виждате за какво става дума. 6000 кредита, това ще донесе 2 пака. Охо, дигнах и левел. Имам 75 кил, 20 хедшота, 50 снайпер райфъл и 10 биоти кил. Той има 25 асалт райфъл, 10 хедшота, 50 кил и 5 меле кил. Общото ни е 5 Wave Survive и това беше от нас за този епизод. Надявам се да ви е било интересно и ще се видим в следващия епизод. Чао, чао! Awesome! I came to play. There's a price to pay.